Виж ги, Глорк, тези хора еволюирали са до там, че сами си причиняват тревожност. Наблюдавам ги от векове. Невероятно! И тогава се чудят, защо не спят. Пълен хаос. Но, господарю Зорб, защо? Техните мозъци са буквално проектирани да се самоунищожават от безсъние. Няма ли по-ефективен метод от още кофеин и безмислени хапчета? О, те опитват. Но всяко решение е по-лошо. Всичко е хормонът кортизол. Техният стресов отговор. Той е виновен за подутото лице, умората, мъзнините по корема. Целият им живот е една бъркотия. Това е ужасно. Как се справят? Има ли начин да го балансират, без да се налага да изучават цяла фармацевтика? Не мога да повярвам колко са объркани. Обикновенно не. Но почакай. Моите сензори откриха нещо. Нещо произведено в България. Наричат го Calm AF. Има ашваганда, родиола, елтеанин и още 10 съставки. Клинично доказани, без мелатонин. Балансират кортизола. Едно саше на вечер. Значи, може би има надежда за тези организми? Спят без да колабират? Неохотно признавам, работи. Стават сутрин без подпухнали очи. Почти функционални. Казвам ти, Глорк, понякога дори човеците се справят. Кой би предположил? Не бъдете като онези объркани хора преди. Намерете Calm AF на upsi.bg. Спете добре. Заслужавате го.